То записва ли сега? Добре, чакай да я намеря. Ей, там е. Ема тя не е там. Не, стой така, не, стой. Е там. И да снимаш ме. Не мога. Не мога да отдам. Ама трябва да минеш за, я види зад нея, така от тук. Колко я снимах, но снимах теб. Снимаш ли ме? На 3 дена, да. Следващия път. Мързи ма се сваля ръкавицата да го спра.